Сега на къде? От всичко, което казахте. Ето, третия етаж, в случая, не ни е най-вече проблем. Може ли, защото тази карта заслужава анализ, аз ще го направя различно от тези, които говорят. От тази карта виждам, че нашите бъдещи противници в избори не са ПП и ДБ. Това са ДПС ново начало, АПС и тук, макар че ги няма, също с най-големия ни противник, идеологически противник, не сте го написали. Това е Възраждане. В големите градове те са втори. Нищо, че ги няма така изобразени. Във Варна са втори. Бургас втори. Големи градове. Колегите от ПП и ДБ не си дават тази сметка. А вие, за да ви оправдая пред медиите, които са тук, Мараджиев ми наруши изискването за изказвания на една европейска демократична партия, като използва епитети. Само, че той беше влачен от Бойко Рашков. Той беше пресиран, измъчван, майка му ще умре. Тези, които най-яростно говориха, Дончев, срещу ПП и ДБ, те са били подвластни на бухалката на ПП. Тези хора, които говорят сега за бухалки, млатеха с бухалката Рашков и Петков по ГЕРБ по безпощаден начин. Тук са кметовете, които бяха извличани от къщи. Остави ли нас? Тук са тези по Кърджалийско, където инсулт получиха в арестите. Затова Томи са яростни. И затова бият се по ПП и ДБ. Оставете ги, те вече не са ни враг. Те не са ни враг. Нали виждате резултатите? 10 области ги няма, в другите са трети. София още, нали... Времен. Оставете ги тях. Нашият противник в Шумен, защото, вижте, затова се обърна и проблема е тази цикличност на изборите. Четвърти, пети, шести, седми. Ние нямаме време се сдобриме. Защото кампанията какво е? Бой по всички партии. От всички към всички, за да изкараш, че твоята програма, твоята теория е най-голяма. Дали така? И ние да по 4-5 месеца бой по всички и след това излизаме и викаме как да се сдружиме. Ама то думите остават. Те са като хвърления камък. Що аз не си позволих към никой нищо? Защото знам, че след изборите може ли ми пуснете, докато ще се мейте си тук, да им направя една диаграма, за да ви стане ясно и на вас. Няма да се повтарям с това, което каза за Томислав Дончев. Мисля, че днешното национално съвещание трябва да излезе с такава декларация към президента, точно с неговите думи, с неговите формулировки, защото това... Аз дори не знам, след като президентската институция казала, че са нелегитимни изборите, те ще идват ли в понеделник в залата, да узаконят незаконното или не легитимното. Последната година аз не съм си позволил една дума по президентската институция, защото според мен институциите трябва да се уважават. Само, че то не е еднократен акт. И затова се обръщам най-добро намерено към президента. Ето какво показва социологическите агенти. Изброил съм няколко, другите не се обиждат, защото нямаме 100. Да не се обиждат.
социологическите агенции, когато си правят своите резултати, платени легитимно, дали от BTV, дали от Нова, дали от Канал 1, няма значение, легитимно, публично, и ги представят по време на кампаниите. Ето какво дават те. Дали се вижда ясно? Аз специално, чакай да не кажат по-после, но след Алфа Ресърч, това съм казал от 10 години. Какво ни дават те? 26,5. Колко е резултата на ГЕРБ? 26,39. Тук няма. Господин президент, манипулиран, купен, шашман, какъвто и да е. Вот. Това са, както цитират телевизиите, случайно подбрани, над 1000 души, в еди какво си, в еди що си, в еди какво си, и те познават на 26,39, те казват 26,5 с 0,01. На колегите от ППДБ са дали 14,20, те имат 14,9. Дали са 14,9? Да, те малко повече ги обичат от нас, но те имат 14,20. Колегите от Възраждане, между другото, хубаво, че направихме днешната среща. Примерно аз бих могъл да кажа, че ги поздравявам за това, че в толкова големи градове станали втори. И това е препратка и колегите от ППДБ да следят този процес. Те имат 13,36. Колко са им дали? 14,2. Малко са ги надценили. Но виждате разликата. След това продължаваме. На тренд. Или това Market Links. Остави го сега тук, че се обърквам. Да, да, искам да им показвам. Можеш една показалка да ви... Едно лазърче да имам. А не да ви дава шакъл. Имам го пред нас, но искам на хората да покажа. Така, тренд, какво казвам? ГЕРБ 26,3, там е 24,9. Моля? Значи те ни понижават, ГЕРБ, тренд, не ни харесват. Ние получаваме 26,39. Харесват си Възраждане, 15,2, получават 13,3. ППДБ си харесват. Колко са те? 14,8. Тук има 14,20. Сирич? Без купен, без манипулиран, без сангришки главички. Всичко съвпада. Дай нататък. И така. Ето ги колегите от Market Link. BTV. Какво дават те? 26. 24. Те ни дават 24, знаем защо. Имаме 26. На ППДБ 14,20. Там колко дават? 14,1. Те са ги познали. Възраждане 13,3. Там колко са? 13,1. Ето и също. След това Галата. 25,7. Ние имаме 26,3. ППДБ има колко? 16, тук са 14. Там знаем Ружа, всичко знаем. Възраждане 13,3. Също. Сирич, осмите избори. И дай другата графика. Дай тази графика. Ето. Ето ви при... Това е ГЕРБ най-горе. 26, 24, 26, 25, 22, 23 и при Бойко Рашков, министър, сме били 642 000, сега сте 642 000. При Наско Илко. Най-слабо сме били при Калин Стоян. Така, при Демерджия двата избора сме били 669, 530. Но, виждате, почти прави линии са на всички пари. Сиреч, ако допишеме сега ето тук,
Осмите избори, това ще върви пак така. Аз предлагам всички партии да не харчиме пари за избори, а да възложиме на социологическите агенции, които виждам познавам, да излъчат следващото правителство по начина, който им... Ма то, ако не, ние действително вече това е да не използваме епитети. И всяка партия излиза и казва, ние ще си предложим наш кандидат, защото нашите избиратели искат от нас това. Окей, ма като имаш 4, 5, 6%, 7 или 15, зачети демокрацията. Безспорен жест е това към партията победител. Знаете, отстъпчив съм, бих отстъпил. Но вашите изказвания, аз затова исках и хората от другите партии да разберат как мислите. Демокрацията на ГЕРБ е висша степен в нашето взимане на решение. Те си мислят, че е обратното. И аз исках да чуят, че не Борисов и настроенията му влияят сутрин и вечер, а настроенията на партията, за да си го представите медиите, за тези хора си представете още 600 хиляди до Горемола. Тая посока. И затова, когато взимаме тези решения, ги взимаме, защото това е голям кораб. Той не може да лъкатуши. И затова тук не става въпрос нито за гордост, нито за прекомерно искане от ГЕРБ. Това е нормалното. Това е нормалното. От няколко дни неопитните хора изпаднаха в един страхотен възторг. Всички станаха тръмписти. Майко Българио! Трият постове, снимки. Абе, то страшна работа стана. Те не го познават този човек. Те не са работили с него. Ако от нещо му мога да се получа от него, че той винаги първо си гледа Америка. Най-накрая би се сетил за България. А в същото време, нашия възторг тук, защото години наред живяхме под слогана посолството, каза и ги наложи, това са истини. Когато излизах и казвах, господа, аз съм си договорил с Доналд Тръмп на междуправителствено заседание в Белия дом да направя Балкански поток. Една група медии всеки ден пишеха къде намерили пътната карта на нещо, което е построено. Все едно нещо, тайни изкупи са правени. А то построено. Сега, когато всеки Божий ден от България излиза по 1 милион и днес, и утре, и в неделя, от договора ни изботаш, няма една статия. По-точно имало преди 2 месеца чело и от тогава свалено. Ако ГЕРБ и Борисов бяха направили договор всеки ден да глобявате българите с 1 милион, щяхте да ни разкъсате на парчета, уважаеми. На парчета. Ако наш кмет беше пуснал агитките на Левски и ЦСКА заедно да направят погрома на София, щяхте ни направите на нищо. Затова са гневни ГЕРБ. Защото един кмет като Терзиев, когато подпише план за протест и вкара на едно место Левски ЦСКА, какво очаква, че ще протестират заедно? Те първо ще се избият помежду си. И това и стана, запалиха града. Когато от седмици тече тази петиция за Народното събрание, за Народния театър, и тук бих направил едно малко
връщане назад, за омразата и разделението. Помните едно прекрасно събитие, Новак Джокович, Григор Димитров, легендарни в момента спортисти в света, дойдоха в София, построил съм прекрасна зала, да има къде да играят. Десетки там, 15, 12, колко хиляди бяха, се радват. И всичко това се опорочи с това, че дебата отиде дали чалгата е сръбска, българска и се раздели обществото на интелигенция, на чалгаджийство и на коли не. Изчезна. Мачът го не се коментира. Същото се получава и вчера. Защото, да, това са недопустими неща. Недопустимо е да има цензура. Разбирам, ако това е в задължителна пиеса, в училище, в университети, да има такава реакция. Но това е нещо, което отиваш, плащаш си билет, плащаш си доброволно и отиваш да гледаш дадено представление. Хубаво, лошо, право. Един отива на кино, друг на театър, трети отива на футбол. В тази цялата ситуация, в друг случай това нямаше да се случи. В друга ситуация в държавата. Тук дори ми намерисва малко, като бичете Боршош на най-отичен поста, малко на Росенец пак. ДПС-тата с ДБ-тата почват да се разправят, накрая си пият заедно бира. И това е вече новина. Историята на цялата тази случка, която ще ескалира, можеше спокойно министъра на културата, заедно с творческите екипи, заедно с тези, които са интелектуалците, които участват във всичко това, които внасят петициите, седнат и изгледат заедно пиесата. Първо. И след това да кажат, който искат, може да отиде да я гледа. Когато кмета Терзиев разрешава протест, в същото време, когато Народният театър се пълни с хората, взели си билети и справо искащи да отидат да гледат тази постановка, какво очакваш да се случи? Кордон, щит, българи срещу българи. За нещо, което министър на културата може да каже, дай първо ще си играе в сатиричния театър, ще видите, че това е, защото аз знам, че не само сатирата. Ние обичаме да се иронизираме българите. Нещо, което щеше в културните среди да си спорят, да си говорят и така нататък. Омразата чудовищна. На всички нива. Дали е спорт, дали е култура, дали е, както Дончев каза, какво ще запалят след това? И вие виждате, 15 дена след изборите, въобще за правителство не става въпрос. И аз тук, като президента Радев, ще кажа, ако аз управлявах през тези 4 години, вие щяхте да сте в еврозоната, защото протестите почнаха, когато ви вкарах в Европейския банков съюз и чакалнята на еврозоната. Това са фактите. Същия ден. Еви са еврозона. 8-9% дефицит. Политическа нестабилност. Говорите ми за план за възстановяване. То след една година свършва плана, бе. Хората го забравиха. Еврофондове. Люси Петкова казва половината истина за 18 милиарда, след това някой се скарва, решава да не плашала хората и мерките за да станат с 12 по-малко не ги пуска. Как ще направим ние бюджет с такъв парламент? Той не трябва да се пуска. Ние ще излеземе не с 18%, ще излеземе с 30% дефицит. Такова надаване ще бъде. Защото, вижте, не само Асен Василев е виновен. Виновни сме и политическите партии. Надаването за заплати. Повсеместно. Без финансова обосновка, което е задължително за един закон. Откъде ще дойдат парите за това повишение на заплатите?
сглобката вървеше и всичко се тресеше от наддаване. Кой повече? Е, това е крайният резултат. Затова боя, не е хубава дума, противоборството. Един месец свършва във вечерта на изборите. След това всички партии стават членове на този парламент. И който може да събере мнозинство, който може да е по-обединяваш, той прави мнозинство и правителство. Вие виждате какво се случва в Германия. В Германия финансовия министър, приятел на Асен Василев, либерално, винаги либералите са били с нашата от ХСС и ХДС през годините. Така че, поред мен, е правилно и той зави, за да отидат по-скоро на предсрочни избори. От рецесията в Германия е чудовищна. Затваря се заводи. И Марио Драги написа защо, защото 4 пъти по-скъпи енергоисточници имаме в Европа, отколкото Китай и Америка. Съединените щати си гледат тях. Ние имаме редкия шанс. Урсула фон дер Лайен дойде в Пловдив, дойде при нас, дойде с председателя на най-голямата партия. За радост, вашия кандидат за еврокомисар Катя Захариева се справи прекрасно, компетентно. За радост, всички държави членки знаят какво значи ГЕРБ за Европа, знаят какво значи СДС, знаят какво значиме ние за стабилността в Европа. Стоичков играл голф. Да, ми се разсърди, ама път не съм го и питал. Играл голф. За съседна дупка с Доналд Тръмп. И отива да се представи. Златната топка, нали, голям футболист и българин. И е такъв. Наско Зунов тук ли? Ева, Наско Зунов да го пита, да го каже. Отива, нали, аз съм най-великият, безспорно. Тръмп казал, какво прави Бойко? България има партия, има човек, който Урсула фон дер Лайен дойде на предизборния митинг на ГЕРБ в Пловдив и каза ГЕРБ и Бойко. Чухте. Има човек, с който 2 часа и половина съм си седял на камината в Белия дом и сме обсъждали цялото положение. И когато отида следващия път, ще му кажа, помниш ли всичките ми прогнози за Украина и така нататък, и така нататък. До! А Майк Помпео, с който имам над 10-15 срещи, с който договорихме F-16 блок 70, седеше и Доналд Тръмп му каза, искам Бойко да ми прави анализите. Е, живи и здрави са. И там беха и вице-президента Пенс, и всичките. В същото време, по същия начин, сме били и с демократите. Защото нашето семейство е Европа. Нашето семейство е Европейската комисия. Естествено, че и ние сме за мир. Кой иска война? И за това, може би след 20 януари, света ще влезе в друга реалност. При тези контакти, които имаме с Европейска комисия, с Републиканската партия в лицето на нейните, освен Доналд Тръмп и всички останали, в Европа с Виктор, с Централна и Източна Европа, Мелони, с... Не изброявам всичките. Това, което имаме в Саудитска Арабия и Емиратствата, като контакти, това, което направихме с Корея, с Хюндай, с Япония, с Тошиба,
Да не говорим с нашите братя азери. Ние можем много бързо да се отласнеме. Тук е грешката на ПП и ДБ. Че те мислят, че ако се отласнем от дъното, те ще изчезнат. Не само, че няма да изчезнете. Тогава тази сглобка, с тази сила, с тази политическа отговорност на партиите ще изведе България толкова бързо напред, че всички ще кажат евала за тази сглобка. Имат време да размислят. И едните, и другите, и третите. За мен е почти е нереалистично, но знам, че и доста хора отвънка вече работят по тези теми. Горано. Защото стана ясно как са правени и тези работи. И те още повече стават ясни. Не се безпокойте. То колелото се върти. И не случайно тази ярост, която има във вас, вярвайте ми, всячески ще я потискам. Защото трябва да избираме от тази домова книга. Защо иска толкова да изкарат, че новото начало и Пеевски са важни за нас? Защото те са ми най-прогнозируеми. С тях сме работили една година, вие сте работили, и с техните хора сте работили. Тогава и Догановите хора бяха там и с тях се разбирахме. И с Чакъров, и с всички останали. С Възраждане сме се уважавали. Но когато фон дер Лайен е дошла в Пловдив и е казала Възраждане, Бойко, ти е червената линия, защото са крайно десните. И сме дисциплинирани. И Костадинов знае, аз го уважавам. Уважавам Възраждане. Но до тука. Така е днес, ако ме разбирате. Ще ли да... Те вече не мислят дори за правителство. Ще ли в новата заплашвате през хора, те се обаждат на много хора, че ще ли да говоря цял месец, че ГЕРБ е зависим от Пеевски. А от всичко, което чух тук, вие сте се били главно с ново начало по смесените райони. Е, с каква нагло за Благоевград? Кажи, бе, кажи. На кой депутат ново начало в Благоевградско даде гласове? Ма стани, бе. Стани и обясни на медиите. Не го е казал ясно. Искам да го чуя ясно. Защото Денков и компания говореха това. Как Пеевски е дал на нашите 4 депутати да изместят Желязков. Това що ж го забравяме? Те лъжи, манипулации и гадост срещу нас. Нали се разбрахме? Няма, прощаваме. Компромис само с мене. С партията не. Кажи. Борили сме се за всеки глас, за всеки един пак, че имаме висок резултат, понеже хората са от Благоевград, познават ги и работят здраво. За всеки глас сме се борили във всяка една община, в която има и етнически турци, етнически българи, помаци и всякакви други. Така, благодаря. Резултатите са тези. Как да отговаряте, като ви питат за ново начало и Пеевски? Когато трябваше оръжие за Украина, той беше до нас. Когато трябваше смяна на Конституция, той беше до нас. Когато трябваше бюджет за общините и за всичко останало, беше до нас. Когато сега трябва да гласуваме водородния преход, бяхме заедно с него и ПП, ДБ, когато обиколиха трибунката. Прогнозируеми по линия на евроатлантизма. Това искам да отговарят. Оттам нататъка всяка коза си е на своя крак. Ние, ако не бяхте се стегнали, щяха ни вземат от гласовете. Примерно колегата Бареков само това ми пишеше. Шиши ще ти вземе гласовете. А те станаха, виждате как. Нали? Всеки се беше загрижил за ГЕРБ. ГЕРБ е яка структура, бей. Те няма да мръднат на тея, които говорят глупости. Това е 20-годишна партия. Всичко друго се разсипа.
И аз истински чакам президентската партия, действително. Да видиме, когато аз правя проект, той носи по 4 милиона на ден. На ден! Ато те правят проект, губиме по 1 милион на ден. И не само това. Нека спориме. 4 години доминирани служебни правителства от президента Радев. Кога си позволихме ние да говорим срещу него? Никога. Когато ни нарича нелегитимни, когато заплюва този труд, аз искам да видя вече или работещи институции, уважаващи се както до този момент, или да ни идва в понеделник и да каже нелегитимен е този парламент. Да сезира Конституционния съд и да отиваме на избори. Такива половинчати, 2-3 партии, внести за 20-30-50 секции глупости. Остава оттенъка върху този парламент. Няма какво да ни събира. Да отиваме директно на 52-я. Всичко друго е мимикрия. И всеки да си каже вече какво иска. Аз знам, че при това геостратегическо разположение в света, тук пропуснах и Нетаняху, и Ердоган, мога ги скарам всичките, макар че са врагове сега, но с мене са по-отделно приятели. Един и други. По-добре от мен не може да справи никой. Ако искате, ако не искате, имаме и друг вариант. Имаме и друг вариант. Но той не е така силен, защото все пак личният контакт е нещо много важно. И ти, Горанов, тогава, нали, беше с мене? Пак ще отидаме. Защото тогава той ти каза F-16 блок 70, ти каза цялата сума, веднъж. Кеш. Как беше на английски? Каш. И я платихме. За мене мога да не се сети, за тебе ще се сети. Защото той по списък ни караше кой колко е дал от брутния вътрешен продукт. Но другите истории с него ще ги разказвам, когато седнем за трети път на камината там. Истински му пожелавам и на Доналд успех. Той мина през много-много изпитания. Много, ама много идентични с нашите. Но котката се оказа мъжка. Желая ви хубав ден. И се стягайте. Едни за работа, други за избори.